Да, така. Здравейте, аз съм Иван Маков, Гатака, някои от вас може да ме знаете, някои от вас може да не. Имаш готини бели слайдове. Да, абсолютно. За това ще спомена какви са тези бели слайдове, но искам да благодаря на всички, които дойдоха, предвид условията, разстоянието и най-вече фестивалите по България. Добре дошли, на мен няма да се пада често да открия тази годишната, която е пета подред с конференция на Солтани. Четвърта ли? Колко мога нещо, извинявайте. И темата, за която ще говоря, е как работи интернет. Изключително обширна тема, за която не съм подготвил нищо. Значи всичко ще бъде пълна импровизация, така че във всеки момент можете да ме прекъсвате, да задавате въпроси, да влизаме в някакви дискусии и други подобни неща, да видим къде ще отидат нещата. Едно малко уточнение преди това, за да си отреди хаотичните мисли, ще използваме този таблет да рисувам и някои от вас може би ще видят, че съм представител на школата на Пикасо, т.е. кубист. Казвам иначе, използвам квадрати и правоъгълници без никакви пропорции. Но да видим какво ще се получи, експериментите да може да се получи забава. Така че, как работи интернет? Нека започнем от някъде. Интернет е мрежата. И хората излагат мрежа, защото е най-голямата мрежа. Има и много други. Но интернет е мрежата, която всички използваме. Но първото, което трябва да разберете, е, че мрежата или интернет не е уеб. Значи най-интернет, Facebook, YouTube и така нататък, това е много малка част от интернет. Интернет е много повече. Интернет е транспортна мрежа. Интернет позволява преноса на информация между различни устройства в нея, без значение къде те се намират по света. И каква информацията няма никакво значение. Да вземем една аналогия, примерно от железниците. Значи имате една линия, железопътна линия от точка А до точка Б. Това е транспортната мрежа. Какво ще карате по тази линия, дали ще бъде хора, дали ще бъде водища, дали ще бъде винт или прасет или нещо подобно, или ядрени бойни води, няма значение. Интернет е точно това нещо. Всички, които са вързани в мрежата, говорят на един и същи език, за да може да говорят един с друг. Както всички деца в Германия говорят на немски, колкото е да е странно, всички там говорят на немски. Така и интернет използва един протокол, наречен интернет протокол, който обединява езика, на който говорят всички машини. И всъщност този интернет протокол позволява различните машини да обменят информация без значение кое къде се намира. И затова се казва, че интернет е транспортна мрежа. Но по интернет върви много повече, освен уеб. Имате криптирана информация, имате научна информация, имате банкова информация, имате един куп странни протоколи, имате шпионска информация. Може дори да си направите ваши собствени неща, които да се движат по нея. Но нека да започнем с това как работи интернет от някъде. Да почнем от, да кажем вашия компютър. И да кажем, че е това нещо, тук е вашия компютър. И то естествено е вързан към интернет. И искате да направите нещо стандартно, искате да се свържете с сървър на Google, е тук. Сега, сървър на Google най-вероятно не се намира в сградата, където сте вие, в повечето случаи. Така че по някакъв начин този компютър трябва да се свържи с ето този сървър на Google. Ама той може да се намира навсякъде, може да е в САЩ, може да е в Европа, може да е в Дъблин, може да е някъде другаде. Така че по някакъв начин трябва нашия компютър да прати такава заявка, която да стигне до този сървър. Обаче има много сървъри, има милиарди сървъри в интернет. И от тук е логичният въпрос, значи тези сървъри по някакъв начин трябва да се разграничават един от друг. И какъв е начинът да се разграничат? Ами, предполагам се сещате, това е IP адреса, интернет протокол адрес. Мислете за него като телефонния номер. Всеки един човек с валиден GSM си има телефонен номер, ако искате да се обадите, набирате му номера, клетката знае къде се намира, звъни му и всичко започва да работи. Същото нещо се случва и в интернет. Имате IP адреси. И важното нещо е, че не може да има два еднакви IP адреса никъде в интернет. Защото тогава по единия сървър в САЩ, другия в Пакистан, с какво ще се свържи? Така че IP адресите са уникални. Те представляват нещо от типа на, да кажем, 212, 116, 150, добре, това стана 188, 130. Не знам какво има на това IP адрес, може да има някакъв ужасен сайт, защото си го измислих. Но всъщност, това са 4 кутийки и във всяка една от тези 4 кутийки може да сложим числата от 0 до 255. Защо? Ами защото 2 на 8. Ако не знаете защо 2 на 8, ако разгледайте малко комбинаторика, битове, байтове и други подобни неща. Но всъщност, ето този IP адрес е уникален за всеки един интернет. И сега ще кажете, добре, сървър на Google има такъв IP адрес, нашия компютър има такъв IP адрес, сървърите на Facebook имат такива IP адреси, които са различни. Ние не пишем това IP адрес, ние пишем Google или нещо подобно. Как крайна сметка машината не успява да се свържа с него? Ами изключително лесно. Има една система, която се нарича DNS, Domain Name Server. Това е един огромен телефонен указател и в него е казано следното нещо. Google, примерно, се намира на, примерно, на 195, не може да е на 195, на, примерно, 212, 130, примерно, 212, 13, 4.5. И
всъщност, когато нашия браузър, нали, натисне ventures.google.com, нашия браузър първо ще попита този DNS сервер, ще му каже, да, бе, тук мога човек иска някакъв сайт Google. DNS ще провери, ще каже, да, бе, знам от този сайт и ще върне обратно IP адреса, на който се намира Google, обратно на нашия компютър. И от тук нататък вече цялата комуникация с сервера на Google ще става по този IP адрес. Сами виждате, че това е доста удобно, защото хората не сме много добре в запомнението на такива числа. Другото хубаво нещо е, че ако Google реши да се сменят IP адреса, ние пак ще си пишем Google, просто записа в DNS серверите ще се промени. За нас става прозрачно. И нещата започват да работят общо взето нормално. Сега, предполагам, тия неща ги знаете. Има ли някой, който не ги знае тия неща? Ще ми се много влезем в по-тежки детайли. Добре, окей. Така, значи DNS, между другото, могат да бъдат много интересно средство за цензуриране, защото ако някой запис се изтри от DNS сервера, няма как да му се вземе някакви адреса, следователно не може да направи връзка с него. Кой управлява DNS-ите е малко сложен въпрос, но да кажем, че има някакви трибуки на организации, които се грижат за това нещо. Но нищо не пречи вие да стигнете собствен DNS сервер, ако искате. И има един такъв мит, че ако спрем DNS серверите, интернет ще спре да работи. Пълна глупост, защото първо 7-те DNS сервера, всъщност те са 8 с този на Google, 8-те DNS сервера не могат да са бъдат съборени. Доста сериозни хора работят в тях и не могат да бъдат съборени по никакъв начин. Но въпреки всичко, ако стане някакъв гарант, интернет няма да спре да работи, просто ще започне да пишем IP адресите на ръка или ще намерим някаква альтернатива да намираме сайтовете. Но това не е чак толкова интересно. По-интересното е следното. Да кажем пак, имаме нашия компютър, който е вързан към нашия интернет доставчик. Това е нашия доставчик. Големият въпрос е, към кой е вързан нашия доставчик? Някой знае ли? Към другия доставчик. Така. Нашия интернет доставчик е вързан към друг интернет доставчик. А той към кой е вързан? Той е към друг. Той е вързан към друг интернет доставчик. И сега? Да, и не бракаме извънземните иллюминати и така нататък. Но въпросът е, че това е мрежа, а не пирамида. Няма един интернет доставчик, по който сме вързани абсолютно всички. Всеки един интернет доставчик има интереса да бъде вързан към повече от един интернет доставчик. Както всяка една от тези тип с интернет доставчици или, да кажем, големи университети или големи организации. И първо нашия доставчик може да бъде вързан с този, може да бъде вързан с този, този да бъде вързан с този, тези двата да бъдат вързани ето така, то да има връзка ето тук, ето така, да има връзка и други подобни неща. Затова се нарича мрежа. Защото всеки е вързан с всеки. Всеки доставчик и технически, и икономически е заинтересован да бъде вързан към повече от един. Да, има някои, които са по-големи от други доставчици, но обикновено всички са вързани. И вижте сега какво става. Когато тръгне сигнала, примерно от нашата машина, да кажем, искаме да пращаме на някаква заявка към Google, какво се случва? Може да мине по този път, може да дойде от тук, може да дойде от тук, след това да дойде от тук и да кажем, примерно, че Google, сервер на Google се намира ето тук. И всъщност сигнал може да мине по този път. И виждате ли обаче какво ще стане, ако някоя линия се прекъсне, да кажем, ако тази линия по някаква причина се прекъсва. Еми тогава сигнал ще мине ето по този начин. Затова в интернет няма една централна точка, която ако я прекъснете, интернет да спре. Защото винаги има алтернативни пътища. Дори при много тежки инциденти, както преди може би година и половина, един багерист много се индустризира в работата си в центъра на София и ни видя един опорен кабел с около стотина оптични влакна и го забърса с леглото и остави половин милион хора без интернет. Интернет не спре. Да, определени части от мрежата се изкарват, но интернет не спре. Така че това е силата на интернет, няма централно място. Сега, има едно такова, една много важна идея. Тази идея е за концентрационните точки. Има едни места, т.е. едни места, които са като интернет доставчици. Те не са интернет доставчици в смисъл, че предоставят интернет на крайни потребители. Там големите доставчици се вкарват големите кабели. Затова се наричат концентрационни точки. И тяхната работа на тези концентрационни точки е да осигурят много бърз трансфер между мрежите на един доставчик и друг доставчик. И общо взето всеки има интерес да се включи в такава концентрационна точка, защото му е много по-евтино след това да се предлага услугата. Тези концентрационни точки обслужват огромно количество информация, имат много специализиран хардуер. И ако някога се опитвате да правите някакви сериозни били с интернет, т.е. да спрете интернет в целия свят, това ви е таргет. Ако успеете да спрете, да ударите някои от големите концентрационни точки, тогава ви ще направите доста сериозна беля. Въпреки че няма да спре интернет, обикновените хора ще имат проблеми, но веднага ще влезе приоритет на операциите, примерно банкови услуги, нали, борсите, военните и други подобни неща ще вземат всички свободни линии, за нас няма да остане нищо. Но, в крайна сметка, това е може би най-уязвимото място на мрежата, концентрационните точки. Сега, как в крайна сметка се движи един сигнал? Как в крайна сметка се намира пътя? Да кажем, че ето това, ето тук е сървърът, с който искаме да комуникираме. Естествено, този сървър е свързан с някакъв доставчик. Как в крайна сметка се стига до него? Значи, естествено, всяка една заявка, която пускаме, трябва да бъде форматирана с този интернет протокол, който казва къде иска да отиде.
И информацията тръгва от нашия компютър и стига до доставчика. Даже виждали са, трябва да се виждам. Добре, стига до нашия интернет доставчик. Сега, въпросът е, че нашия интернет доставчик трябва да реши към кой друг интернет доставчик да препрати тази информация. И във всеки един доставчик има едни устройства, които да ги наречем най-общо маршрутизатори. Сега има много различни видове, но нека да кажем общо, че са маршрутизатори. И маршрутизаторите имат за цел да направят точно това, да направят маршрут. И този маршрутизатор може да каже, сега, щом искаш да отидеш към този сервер кори, може би най-добрият път е първо да дойдеш тук, след това да дойдеш тук, след това да дойдеш тук. И когато стигне сигнала до този доставчик, който ще си каже, чакай бе, аз познавам това, това е мой клиент, и директно да прати информацията към своя клиент. Това е един вариант. Обаче, тези маршрутизатори, освен че знаят какъв е възможният път, те знаят каква е натовареността на различните мрежи. И една заявка, спрямо няколко секунди по-късно, може да пускаме друга заявка към същия адрес. И когато стигне до нашия доставчик, той да каже, чакай, ето тази линия ми е прекалено натоварена в момента. И я да пусна сигнал от тук, който да дойде тук, който да дойде тук, който да мине през този път. Това е много важна концепция, която трябва да разберете. Един сигнал може да мине през различни пътища. Напълно нормално, ако тук се опитаме да се свържем с, примерно, някакъв сайт в Съединените щати, да тръгнем от тук сигнала, да мине през БТК, оттам през Deutsche Telekom, от Deutsche Telekom да стигне до Дъблин, от Дъблин да мине през океанските кабели, да влезе в Съединените щати. Но е напълно възможно да мине, примерно, от София, да мине през оптиката през Тракия, оттам Турция към Азия, от Азия, примерно, да мине през, да кажем, до Австралия, от Австралия да стигне до Съединените щати. Да, този сигнал ще му отнеме много повече време, защото ще минава много повече път, но ако това е единственото свободно трасе, ще мине по него. Това, което интернет протокола гарантира е, че ако има път между две точки, той ще бъде намерен. Може да не е най-бързия, може да не е най-оптималният, но път ще бъде намерен. И всеки един пакет, всяка една заявка, която се пуска, може да мине през различни пътища. Всъщност, нека да ви покажа, всъщност ще се опитам да ви покажа. Примерно има една команда под Linux, която се нарича Traceroute. Traceroute е да кажа... Ще да виждам, мога ли без... успявам, добре. Значи, Traceroute, да кажем, usa.gov, понеже този сървър наистина се намира в Съединените щати. Сега, вижте какво се случва. Това са хоповете, т.е. това е през различните точки, през които минава сигнал, за да стигне до този доставчик. Значи, 192.168.0.1 е локалния рутер тук. След това отиваме към интернет доставчик, след това към друг интернет доставчик и така нататък, така нататък, и в един момент стигаме до този сървър. И сега, ако гледате времената, тук, най-последното нещо са колко време е необходимо на този сигнал да стигне до този доставчик. Тук сме в рамките на милисекунди и така нататък. В един момент виждате как от 7 милисекунди отиваме на 125 милисекунди. Причината е Атлантическия океан. Най-вероятно, че това нещо е Атлантическия океан, т.е. сигналът трябва да мине, разстоянието е голямо, ограничено сме скоростта на светлината и други подобни неща. Но ако тази заявка е пусна след малко, може да мине през съвсем различни места. И това е фундаментална концепция в интернет, протокола като цяло, че пътят винаги се намира. Сега, както казах няколко пъти, това не винаги се намира най-ефективният път. Защото всеки, който се занимава малко с математика, му е ясно, че за да се намери оптималният път през подобно нещо, времето е сравнимо с живота на Вселената. Това е брутално тежък изчислителен проблем. Алгоритмите са ясни до болка. Как може да се намери най-оптималният път между, да кажем, 1000 нода или 1000 възможности? Въпросът е, че времето за изчисление е брутално много. И затова тези маршрутизатори, които се намират от доставчиците, използват различни трикове, да могат да направят тази операция в рамките на мили или наносекунди, в някои случаи дори и по-малко. И всъщност тези маршрутизатори, които са в различните доставчици, говорят един с друг, обменят информация, кой какво вижда около него, каква е натовареността на трафика, дали ще има някакви други неща. Има се специални протоколи. И тези неща са доста забавни. Става въпрос за самото решение, е доста забавно и ако се занимавате с мрежи, това е определено много интересна тема. Но това може да създаде доста сериозни проблеми. Защото всеки един маршрутизатор разбира пътя, като пита съседните маршрутизатори какво се случва. И преди няколко години се случи нещо изключително интересно. Един маршрутизатор в Пакистан започна да казва, че YouTube се намира до него и абсолютно свободен, че в смисъл цялата линия е свободна. И в един момент всички останали маршрутизатори си казаха, добре, YouTube може да мине през този маршрутизатор в Пакистан и линията е напълно свободна. И който напише YouTube, директно биваше насочен от другите маршрутизатори към Пакистан. Обаче в Пакистан цялата информация просто отиваше към DevNull и нищо нямаше. И YouTube спря да работи за няколко часа. И тогава едни хора, дето от едни организации, дето почти не им се чуват имената никъде по интернет, започнаха да се чуят какво става, защото няма как. Няма ти 11-11 сервиса, так или нещо подобно, обаче YouTube не се вижда в половината свят. И естествено видяха всъщност какъв е проблема, че това е много портална атака, но става въпрос, че маршрутизаторите, ако бъдат излъгани,
интернет може да почне да работи по малко по-различен начин. И се взеха много сериозни мерки това да не се случва повече, но все пак китайците успяха да намерят също вариант това нещо. Хайде отново да не влизаме в тези детайли. Цялото, да, слушам. Как да няма път между два интернет доставчика? Единственият начин да няма път между два интернет доставчика е физически да няма път между тях. Кабелът да е прекъснат. А както казах, самите интернет доставчици имат интереса да бъдат вързани към други доставчици. Всеки интернет доставчик има за идеята да предостави всички възможни услуги. Единственият начин да няма път е да попаднеш в някаква такава подмрежа, която изкуствено е ограничена по някакъв начин. Примерно това се случва в държави като Китай, нали, файлово в чая. Но принципно реално не може да се случи подобно нещо. Теоретично, да. Но Северна Корея и Китай са типични примери, защото там всичко мина през една централна точка и те казват откъде ще отива и откъде няма да отива. Така че да, маршрутизаторите всъщност разбират откъде могат да прекарат сигнала, питайки какво се случва около тях. Примерно, представете си, че сме в една огромна зала, има мъгла вътре. Много пушим, не мога да видим нищо. И сега, как мога да разберете дали някой човек от другия край на залата е там? Ами може да попитате човека до вас, който има малко по-голяма видимост. Нали, малко повече вижда премалено в дясно. Който също ще попита човека до вас, който вижда малко повече. И така всъщност ще се стигне до човек, който вижда до края на залата и може да върне информацията обратно. Ако обаче някой по веригата е зевсек и каже нещо кофти, нали, информацията ще се обърка по цялата верига обратно. И точно това беше този портален хак и затова Google направиха един от други чудеса. Така че това е по отношение на обортирането. Ако успеете да намерите начин да намирате максимално ефективен път в разумно време, и от разумно време имам предвид нещо съизмеримо с живота на Вселената, не си мълчете, публикувайте го, ще вземете минимум 1 милион долара награда, ако не е Нобелова награда. Съвсем сериозно, това е много сериозен проблем, N проблеми и така нататък, но не влизаме в тези детайли. Проблема си е сериозен. И това е съответно начина, по който се прехвърля, т.е. по който работи базово интернет. Има много детайли, които ви спестяваме в момента, но това, което трябва да разберете от всички тези тук хаотични мисли, е, че интернет е базиран на интернет протокол, който е транспортна мрежа, който ни позволява да се праща информация между различните части на интернет. Каква е информацията, не го интересува интернет. Дали информацията е пристигнала правилно, също не го интересува интернет. Тук идват различните протоколи, които си грижат за целостта на информацията. И може би сте чували нещо от типа на... Я да взема една продукция, това ще не ми харесва. Може би сте чували неща като TCP и UDP. Това са протоколи също. Значи интернет протокол е протокол, но TCP и UDP също са протоколи, които често се използват в интернет и имат за цел да си грижат за целостта на информацията. Мисля, че с малко ще ви стане малко по-ясно. Но, какво представлява TCP? Значи, когато две машини искат да комуникират, те трябва да отворят канал за комуникация. И всъщност какво се случва? Кажем, моята машина се свързва с тази машина и казва здрасти. Другата машина проверява кой съм аз, иска ли да говори с мен и други подобни неща и казва ми здрасти и ми връща обратно. След което моята машина казва аз получих твоето здрасти. Ако това нещо се случи, така наречения three-way handshake, тази размяна на три съобщения се случи през TCP, вече имаме осъществен канал за комуникация между двете машини. Ясно е, че тези две машини се виждат, ясно е, че искат да говорят една с друга, не са се скарали, няма пръскане и могат да започват да обменят информация една с друга. Хубавото на този канал за комуникация е, че той е уникален за двете машини. Същевременно, да кажем, това е някакъв сървър, който взима снимки или някакви други подобни неща, някой друг човек от другия край на света също може да направи този three-way handshake и да отвори друг канал за комуникация. Но информацията, която върви по този канал за комуникация, по никакъв начин не зависи от тази. Не се смесва. Това са отделни тръби, изолирани. И по този начин сървърът може да разбере, когато дойдат някакви байтчета, битове и други подобни неща, откъде идват и за какво се борят. Така че това е three-way handshake. Гарантирани, че в крайна сметка ще имаме, че двете машини желаят да говорят. Но това е TCP протокол. След three-way handshake трябва да започне изпращането на самата информация. И да кажем, искам да пратим една снимка, която е колко, да кажем 40 мегабайта. Голяма снимка, работим в хол. Изключително глупаво ще е да пратим снимката на един път. Защото през цялото това прескачане между доставчици и други подобни неща, някой види, че може да се смени и да стане някаква грешка в файла. И накрая, ако изпратим и стане ясно, че файла е изпратен грешно, ще трябва да изпращаме 40 мегабайта наново. Изключително тъпо. Затова файла се разделя на по-малки парчета. Примерно, да кажем, може да се разделя на 1000 парчета по колко се игра, по 400 килобайта, така се получава. Или на 10 000 парчета по по-малко. Но винаги се разделя на по-малки парчета. И всъщност този файл, като се раздели на по-малки парчета, всяко едно от тези парчета се праща, използвайки интернет протокола към сървъра през този канал за комуникация.
И всеки един от тези пакети си има номерче 1, 2, 3, 4, 5. Защото тези пакети, когато пристигнат през сървъра, той ги събира и знае кой пакет, откъде е дошъл и кой е номера. И когато получи всички пакети, ги събира, отваря файла, който е в тях, един вид разархивира. Мислете за това, че си делите файла право с WinRAR на по-малки парчета, на практика се случва нещо подобно. След като събере всички парчета, разархивира ги, проверява дали всичко е окей, ако всичко е окей, си казва, супер, нали, получих файла. Сега, тук има няколко много важни концепции, които искам да разберете. Първото е, че всеки един от тези, пакетчета, малките пакетчета, се праща индивидуално. Което значи, че те могат да минат по различни пътища. Един не може да мине през тук, другия може да мине през друг. Което значи, че те могат да пристигнат на сървъра в различен ред. Ние може да ги изпратим с 1, 2, 3, 4, 5, но при сървъра могат да пристигнат, примерно, като първо да дойде 5, защото е намерил по-бърз път, след това да дойде 3, след това да дойде 1, след това да дойде 6 и така нататък. Тоест, TCP протокола ни гарантира, че информацията, независимо по какъв начин бъде изпратена, ще бъде подредена. Ще бъде, след това, преди да се разархивира, ще бъде подредена по правилния начин и файлът ще бъде разархивиран по правилния начин. Другото нещо, което се случва при TCP е, че самия пакет, когато пристигне, самия сървър е там, този, който получава, казва едно съобщение, да, аз го получих и всичко е окей. Самите кутии си имат различни механизми за проверка дали информацията конкретно в тях е вярна. И ако самия пакет се издъни, нещо се е объркало, сървърът ще поиска същия пакет на ново. Но няма да иска всички пакети, само този, който го прави много по-ефективно. Но става въпрос, че след като мине целият този процес по получаване на пакети, архивиране, пък разпакетиране и така нататък, ето този сървър може да ни върне, той не може, не е длъжен да ни върне едно съобщение, което ни казва всичко е окей. Ако изпращаме информация по TCP и получим отговор всичко е окей, това ни гарантира на 100%, че машината оттатък наистина е получила информацията, информацията е вярна. По този начин, т.е. от тук следва логично, че TCP трябва да се използва на места, където искаме много важна информация. Не искаме да се случват грешки. Това е на практика почти целият облик. Това е имейл, това са криптирана информация и други подобни неща. Това е TCP, обаче TCP има един много голям проблем. Само за да започнем да обменяме информация, трябва да направим тези съобщения. И примерно, ако имаме 100 милисекунди връзка между двете машини, тук имаме 300 милисекунди запит. След това на почти всеки един пакет има такива изпращащи сигнали, аз този пакет го получих, да е готова на ново, всичко е окей. Okay. Това са милисекунди. Ай помислете си за едно място, където ако трябва да работите с 200-300 милисекунди лаг, няма да се случат нещата. Игрите, представете ли се играете сега с 300 милисекунди лаг? О, дома се прецелиш и си долу. Не става така неща. И затова хората са измислили един друг протокол, който се нарича UTP. Всъщност, може би ще ме по-лесно. Да, слушам те. По какъв начин се проверява дали информацията е изпратена вярно? Примерно част от снимка пращаме, да речем. Така, всеки пакет. Да, защо да... Не трябва някакъв шаблон да се сравни, дали в тази малка част не е объркан. Така. Значи ето как става проверката. Всеки един пакет държи в себе си кой номер, от колко пакета е. Примерно това е първи от 20. И има така наречената чек сума. Има различни математически алгоритми, които позволяват да направим хеш или чек сума, която да ни каже на последствие дали наистина информацията е с правилните битове. Това е много давно решен проблем. Всеки един от тези пакети има такава чек сума и всеки един пакет, когато дойде през сървъра, ще бъде проверен от него дали чек сумата отговаря. Ако не отговаря, ще поиска пакета наново и така ще го иска, докато не го получи. След като се съберат всичките пакети и се разархивират, има също чек сума на цялата информация, която е вътре. И по този начин, хем всеки един пакет се проверява индивидуално, хем крайната информация също се проверява. Искаш да кажеш да се получи колизия, хем да има грешна информация, обаче чек сумата да отговори. Теоретично е напълно възможно и това е един от най-големите проблеми на всичките тези чек суми механизми. Въпросът е, че е толкова невероятно да се случи, защото първо имаш проверка на всеки един пакет, след това имаш проверка на целия файл. Значи комбинацията тези две неща да се издънят е толкова безумно голяма, че нали, просто няма как да се взима предвид. А реално е голяма част от криптографията. Теоретично всяка една криптография може да бъде разбита случайно, ама е толкова малко вероятно, че никой не го приема за реалистично. Затова се говори винаги за практично или реалистично. Какъв е шанс да се случи на практика? Да, на теория много неща са възможни. На теория би трябвало да се движим и от по-бързо скоростта на светлината, но все още не се случва на цялото това нещо. Така че, други въпроси по отношение на TCP? Добре.
Сега, казахме, TCP, големият му проблем е, че е бавен. Сигурен, гарантиран информация, ама е бавен. И затова измислям UDP, User Datagram Protocol. И то работи изненадващо лесно. Това е нашата машина, това е машината, с която искаме да комуникираме, нашата машина иска да изпрати информация, му казва Zen. Това е UDP протокол. Нищо повече. Нашата машина просто казва, взимай тази информация. Без да се интересува дали една машина въобще съществува, дали ще получи информация, дали информацията, която ще получи е правилната, в каква поредност ще получи информацията, въобще не ни е грижи. Предимството, максимално бързо, нямаме никакви чакани на отговори. И за всякакви real-time приложения, тип игри и каквото да е било друго, UDP е избор. Неудобството, ние може да не получим информация, може да получим информация, нали говорим от гледна точка на сървъра, може да получим грешен ред, може да получим повреда. И за това, примерно да правим игрите, които са най-типичният представител за използване на UDP, се случва следното нещо. Те си правят самите енджини, самия начин за комуникация, така че да търпи известни загуби. При една нормално работеща мрежа между 95 и 98% от UDP пакетите пристигат. Игрите и повечето гейм енджини търпят загуба от 15%. Т.е. ако 85% от пакетите пристигат, няма въобще да го усетят. Защото пращате информацията няколко пъти, нали, предишния пакет има информация, нали, за следващи други подобни неща. Има един куп математически извращения вътре в това нещо. Но ако имате примерно 15% загуба на информация, игрите няма да го усетят. Вече ако паднете на 20-25% загуба, тогава е проблем. Но, то тогава мрежата явно наистина не работи ефективно и тогава през като и протокол да работите няма да се случат нещата. Така че, ако ще се занимавате с нещо, което изисква real-time информация през интернет, забравете да използвате TCP. Няма да се случи. Пробваме много пъти, няма да се случи. Забавянията са брутални. Има други особености на TCP от типа, нали, че винаги ще се опита да прекара информацията, независимо колко абсурден е пътя, през който трябва да я прекара. Винаги ще си мъчи голям инат. И това може да ви вкарва в много сериозен филм, ако искате вие да изпращате информация в реално време, обаче един пакет не може да мине и цялата ви комуникация спира, защото целият протокол се опитва този един пакет да го прекара и задържа всичко друго на опашка. Нали, това може да бъде голям проблем. Докато при UDP, вие трябва да реализирате логиката за консистентност на информацията в самия протокол, което ви дава много големи възможности, защото не сте ограничени. И там може да го направите супер специфично за вашите нужди. Значи преди време работих в един стартъп, Рейсфол се казваше, няма значение, който се наложи да пишем наш собствен протокол, ето такъв протокол, защото имахме изключително специфични нужди. Трябваше да пратим реал-тайм информация от телеметрия, високо прецизна телеметрия, през GSM, но проблема е, че на Запад GSM-ските служат, т.е. телеметрията им са брутално зле. И трябваше да мащаме информацията по такива безумни начини, за да постигнем този ефект, но преди ми ни позволи да го направим и да направим цялата тази проверка. Така че това е TCP и UDP. Разбира се, има множество други протоколи и, както ви казах, може да си напишете ваше собствени. Сега, може би малко се бъркате тук какво е TCP, UDP, интернет протокол, как ще работят тези неща заедно. Нека се опитам да ви обясня същото нещо, което ви казах, което ви обяснявам в момента, с малко по-различен пример. Вижте, взимате една кутия, взимате един кашон. И на този кашон му пишете някакъв адрес. Да кажем 212-116, някакъв друг адрес. Излагате друга такава служебна информация. И викате един куриер и му казвате, искаме този кашон да го закараш на този адрес. Куриера не го интересува кой е в кашон. Той ще го вземе и ако има такъв адрес, ще го закара. Обаче вътре в този кашон сме сложили един друг кашон, който е TCP. Да кажем TCP. И на него, на самия кашон отгоре, има един етикет, примерно, че това е пакет номер 2 от 245 и друга служебна информация. Вътре в този кашон може да има друг, който е, да кажем, HTTP, който е друг протокол, който също има някаква служебна информация. И вътре тук вече има самата информация, която искаме да изпратим. Разбира се, може да има и друг кашон, който има друг протокол, друг протокол, друг протокол. И виждате ли какво се случва? Интернет протокол е ето тази голямата кутия отвън. Тя не се интересува какво има вътре в себе си. Не я интересува да има IP адрес, на който трябва да изпрати информацията. И всичко, което е вътре в тази кутия, ще бъде изпратено. От друга страна, TCP не се интересува откъде е минала информацията. Не го интересува, аз съм втори пакет от 245, значи трябва да получа още 243, като ги получа, трябва да ги разархивира. Като ги разархивира, ще види, че това е HTTP и ще извика нещо, което може да работи с HTTP. Така че това е начинът, по който се пакетира информацията. И всъщност, нали, тук има някакъв сървър, той получава тази информация, отваря първата кутийка,
Тоест отваря интернет кашона, вижда, че вътре има TCP, подрежда си го, прави се всичко, което е необходимо. И общо взето така работи интернет и това е силата на интернет, защото ни позволява вътре в интернет протокола да сложим серия, колкото си искаме. Нямаме ограничения. Всъщност имаме ограничения, но това е безумно голямо. Може да слагаме колкото си искаме такива различни протоколи и нещата. Извинявайте, нещата да се получават. Нищо сложно. Сега. Другото нещо, за което искам да спомена, е една концепция, която много хора се бъркат, това са портовете. Какво представляват портовете? Портовете са логическо разпределение на информацията. Тук важната дума е логическо, а не физическо. Какво им предвид? Вземем сървър. На този сървър, да кажем, работи някакъв веб сървър, който обслужва страниците. Обаче там на тази машина може да има FTP сървър, може да има SSH сървър, може да има множество различни услуги. И примерно моята машина прави веб заявка. Обаче същевременно системният администратор се опитва да влезе в тази машина, но системният администратор да прави някакви промени. Как една машина от тук ще разбере какво точно трябва да се направи? Дали веб страница трябва да обслужва, дали трябва SSH да обслужва, дали FTP трябва да обслужва, дали имейл трябва да получава. Цялата идея се идва, цялото нещо се е решено благодарение на портовете. Значи, портовете са числа и те са от 0 до 65535, 2 на степен 16. Порт 0 го забравете, той е много специален. Всички останали портове са едни и същи. И когато ние пращаме една заявка по интернет протокола, задължително трябва да сложим и порта, на който искаме да отиде. И тогава този сървър, когато стартира, някоя програма си казва, аз слушам на порт 80 и се запазва порта. Един порт може да бъде обслужван само от една програма. Първата печели. Ако някоя програма впоследствие се опита да вземе порт, който се използва, операционната система няма да даде. И какво се случва? Web сървър работи на порт 80, обаче имаме нещо, което работи на порт 22, имаме нещо, което работи на порт 43, имаме нещо друго, което работи на различни портове. И когато нашия, примерно, браузър прати заявка към този сървър за web страницата, то ще сложи този порт 80 отзад на заявката. Това го правят автоматично, иначе може да се го сложим на ръка, но принципно се прави автоматично в браузърите. И когато заявката дойде до сървъра, той ще каже, ама, тази заявка към порт 80, кой в момента ме работи на порт 80, да ми я паче. Айде си мъй. И оттам нататък има отговорност на паче да се прави цялата работа. Но ако дойде заявка на порт 22, операционната система ще види чак какво работи на порт 22 или коя си програма. Взимай цялата информация. Така че може да използваме колкото си искаме от тези портове и по този начин може да пуснем два веб сървъра, които работят на различни портове. И по този начин може да направим много ясно разграничение. Може да си мислите, че портът е нещо като мини компютър вътре. Въпреки че не е особено правилно, замислено, може би по-добре пример е да отивате в, да кажем, в НАП, нещо да оправяте. Влизате вътре и шете опашки. Дали има вие знаете, че е това и гише за еди, какво си това и гише за еди, какво си нарежда да се направи на гише. Ситуацията е същата. Идва заявка, това е порта, оттам нататък се отива. Сега, ако пишем някакъв наш софтуер, може да използваме каквито си искаме портове, но е прието портове от 0 до 1024 да се използват за общо приети протоколи или системни инструменти. Тоест, ако правим нещо къстъм наше, трябва да изберем порт над 1024. Технически не е задължително, но е много добра практика. Ако ние пишем наш собствен web сервер, който спазва всички стандарти на web серверите, ми тогава може да се отпуснем на порт 80 да си работи съвсем спокойно. Но избирайте обикновено портове над 1024. Така че, това е основната концепция за портовете. Колко има 10 на минутки, мисля, че ще успея да обясня NAT, нещо, по което най-много бъркат хората. Всъщност, какво представлява NAT? Това е Network Address Translator. Едно нещо, което беше измислено за съвсем различни цели, но се оказа, че спасява интернет в момента. За какво беше измислен NAT? Представете си, че вие сте собственик на фирма, имате 60 машини. Тези 60 машини трябва да са подпързани към интернет, защото хората трябва да работят. Това означава 60 IP адреса за всяка една машина. Всяка една машина, която ще работи в интернет, трябва да има IP адрес. Значи, вие трябва да платите тези IP адреси. Всеки IP адрес струва пари. Включване на сметката ви за интернет. Това, че не го плащате директно, няма значение. Сега, не е толкова голяма цената на тези IP адреси, особено за една фирма. По-големият проблем е следния. Тези машини са директно в интернет. Всяка една машина може да ги достъпва. Представете си една банка или една корпорация, където на секретарката лаптопа и на CEO-то, примерно, лаптопа са пряко видими в интернет, на всеки един служител. И няма да се найде по правилно нещо, ще стане. Така че хората са мислили, не може ли да направим така, не може ли да изолираме тези компютри, да не могат да бъдат пряко достъпвани от интернет, обаче да могат те да достъпват интернет. Нещо като плата, отиде някакъв път може, но другия път не може. И тук идва NAT. И всъщност какво се случва? NAT представлява една каменна стена. Значи представете си, че това са да кажем 60 компютъра, които са вътре в мрежата. Те са изолирани в една от мрежата.
компютъри, колкото са задава в тази NAT мрежа, не съществуват в интернет. Няма ги, не може да ги достъпите, невъзможно е, просто няма как да разберете, че те са там. И всеки един от тях има някакъв IP адрес от типа на, да кажем, 100, обикновено са, не сложително, обикновено са 192, 168, нещо си, нещо си. Сега, тук има една централна точка, през която може да излиза информацията, една единствена точка. И тук обикновено е мястото, където седи този NAT. И тук вече е връзката към интернет. Ето тук имаме истински IP адрес, като 212.116 и така нататък и така нататък. И когато една машина се опита да излезе в интернет, тя има някакво IP от типа на 192.168. Ето тези IP-та 192.168 се наричат частни или private IP адреси, защото не се виждат от интернет. А ето тези се наричат публични, защото се виждат от интернет. Значи, когато тази машина се опита да излезе от интернет, тя прави заявка към този NAT, защото това е мястото, откъдето може да излезе. Една врата и там или лоши батковци седят и гледат какво влиза, какво излиза, кой какво носи. Този NAT вижда, че тази заявка идва от 192.168, да кажем 1.10. Обаче, ако пусне този IP адрес към интернет, няма да се случи, защото 192.168 са забранени да се появяват в интернет. Така че той трябва да прехвърли тази заявка, да преведе тази заявка, тя да излиза след със след това IP 212.116, кажем 158.130. И прекрасно. Network адрес трансмитера прави това нещо. Отива заявката към сървъра и сървъра връща обратна информация. Въпросът е, че Network адрес трансмитера е сложил още нещо допълнително в тази заявка. Той е маркирал по един много специален начин. И когато тази заявка отиде до сървъра и се върне обратно, тази маркировка си и самия сървър ще сложи тази маркировка. И когато NAT види тази маркировка, си казва, а, чакай, аз преди малко сложих тази маркировка и знам много добре, че дошло, ето тази машина е до тук. И връща отговор директно към тази машина. Ако примерно също време излезе информация от тази машина, също ще сложи маркировка, но тя ще бъде различна, ще отиде в някакъв друг сървър. Отговорът също ще мине през NAT и ще бъде направен към тази машина. Но да кажем, че някой, примерно от вас, опитвате да се свържете с някой компютър, който е зад NAT. Какво знаете вие? Вие единственото, което знаете, е този истински IP адрес, защото това е единственото публично нещо. Всичко зад този IP адрес е скрито и не съществува. Тоест, вие можете да направите единствено заявка към 212.116.158.130. Стигате до NAT. Едната вика, чакай, къде ли? Къв си? На къде си тръгва? И директно ме спира. И нямате начин да влезете вътре в тази мрежа. Има различни техники, като port forwarding и други подобни, които до някъде решават проблема, но фундаментално мрежа, която е зад NAT, не може да бъде достъпена отвънка. Трябва сигнала да влезе отвътре, да мине и тогава вече като се връща може да стане нова. Но директно отвънка навътре няма как да стане без да използваме разни вътки като port forwarding. И сега, предимството на това нещо е, че може да имаме 60 машини от тези с един IP адрес. Може да имаме една, която излезе с един IP адрес. Другото, че тук на тази централна точка може да слагаме множество неща, като фаерволи, антивируси, реално време и други подобни неща. Но ето това нещо, че 60 машини излизат с един и същия IP адрес, на практика спасява интернет. А, добре, прекрасно. Защото вижте, всичко, което ви обяснявам до момента е интернет протокол версия 4. Интернет протокол версия 4, когато е мислен, никога не е предполагал, че ще закачаме мобилни телефони, тостери, хватилници, умни чорапи и какво ли още няма в интернет. Не, има такова нещо сериозно, по-дорово пуснах умни чорапи. Ми мерят колко пъти си стъпил, аз поначало си мисли, че казвам колко са ти мръсни, кога трябва да ги смениш, но я ми мерят колко стъпи си направил. Сега, проблемът е следния. Значи, IP адреса, както казах, е 4 кутийки. Нали? Като всяка една от тези кутийки може да съдържи числата от 0 до 255, което прави приблизително 4 милиарда, 200 милиона и малко уникални IP адреса. Тоест, всеки един момент може да има само 4 милиарда и 200 милиона устройства в мрежата. Числото реално е по-малко, защото имаме такива мрежи, като 192.168, които са забранени или се използват за много специални неща. А реалният номер на IP адреси е малко под 3 милиарда, около 3 милиарда и 800 милиона. И те свърши. Няма вече IP адреси. Много давно няма IP адреси. Не могат да се слагат нови устройства в интернет. Това ще кажа, че е за тази пълна глупост. Абе, сега ако отидат в доставчики, 10 IP ще ми даде. Сега ще видите всъщност как точно се случват нещата. Първо, решението на този проблем е интернет протокол версия 6. Интернет протокол версия 6 е направен с идеята интернет да се развива още повече. Значи, първият проблем, който решава, е броя на IP адреси. В интернет протокол версия 4, имаме 4 кутии. И не може да сложим просто 5-та кутийка. Защото тогава целият хардуер, всички рутери, маршрутизатори, свичове, цялото оборудване трябва да бъде сменено, за да може да работи не с 4, а с 5 кутии. Може да спрем интернет за 3 дена, да може всеки да си обнови хардуер и софтуер, да го пуснем на ново. Няма как да стане. Отделно време от тези маршрутизатори струват 10 милиони. Може просто да го фърлите и да се вземете нов. Така че не може
еволюционно да се промени интернета, а по-скоро еволюционно. И за това много отдавна хората си казали, ясно ли е кога ще свържат IP адресите и ясно ли е колко време ще отнеме да минем към интернет протокол версия 6. И са направили ни изключително точни сметки. Но интернет протокол версия 6 съдържа нещо типа на 3,4 по 10 на степен 34 или 33 или 34 горе в тези зони IP адреси. Това е безумно голямо число. Просто за да ви дам мащаба, това е по-голямо число от броя на атомите в нашата галактика. Така че ще има IP адреси с интернет протокол версия 6. Ще има. Както казах, интернет протокол версия 6 е предвиден за по-голяма сигурност, развитието на другите технологии. Общо взето ще се случи така, че като един е, като ви се лепне едно IP от началото, ще се карате по края на живота с него. Но това е друга история. Интернет протокол версия 6 е предвиден за развитие от типа на включване на DSP протокол, т.е. Deep Space протокол, да комуникираш с Луната и с Марс. Предвидено е за чудовища, така че там е мислено много. Въпросът е, че еволюцията е много трудна. Не може за един час, както казах, да се смени. Първото, което се случва, е големите организации, тип Google, Facebook и така нататък, минават на интернет протокол версия 6. И в момента, който минат на интернет протокол версия 6, IP адресите, които освобождават версия 4, веднага почват да се използват от нас. Като мине този процес, всъщност той вече мина, по-малките организации ще започнат също да минават към интернет протокол версия 6 и те също ще освободят голямо количество IP версия 4 адреси, които веднага може да започнат да използват. Защото Азия все още не е разгърнала целия си пазар, а там са милиарди. Там ще трябва поне 2-3 милиарда IP адреса в следващите 10 години, а то няма толкова. Така че постепенно ще се стигне до момента, където ние най-крайните потребители ще започнем да минаваме на интернет протокол версия 6. Всичко е готово. Всяка операционна система последните 10 години спокойно работи с IP версия 6. Новия хардуер прекрасно работи с IP версия 6. Но ще има техническо време, за да стигнем до там. Така че, общо взето, това е, което ми се върти през главата, като най-базово как работи интернет. Не знам как го представих, но който в фидбек вие ще го кажете. Ако имате някакви въпроси, заповядайте. Слушам. Идеята за НАТО, колкото разбрахме, се от някакви фирми се предполага за провайдата. Ами не, всеки един от вас също е в НАТО. Значи всеки един. Да, всеки един от вас има една такава кутийка, тук си ни лампички, може да има 2-3 антенки, тук е едно фонче за рестартиране на спектъра. Това е НАТ. Защото тогава телефонът ти, телевизорът ти и всичките ти компютри минават през едно IP. На интернет доставчика му е по-евтино да ти даде едно IP, защото той го плаща. Също така на тебе за какво си няма по-реални IP. Също така може и по-сигурно да се грижиш, нали за смисъл да се защитиш допълнително устройство. Идеята на НАТ е да защити нещата зад нея. Това е първоначалната идея. Следващото, нали, което идва като бенефит от цялото нещо е, че си пестите IP адреси. Така че това е основната идея на НАТ. И техническата реализация е безумна. Изключително е сложна. Ако, примерно, карате си курсове на Cisco, които са може би най-добрите мрежови курсове в света, курсове на света, и тръгнете да гледате как е реализиран НАТ, там е безумие. Това е хак, това е много сериозен хак в мрежата. Защото има много крайни ситуации, които, да кажа, не се оправят изключително лесно. Така че интернет протокол версия 6 ще премахне нуждата от НАТ. В самия протокол е предвидено security, предвидено и други подобни неща. Защото НАТОвите, между другото, направиха Skype това, което беше. Защото представете си, че вие сте двама човека и искате да умените един файл. Не кушисти или подростите, обаче сте за два различни НАТО. Не може да се свържиш, ти не може да се свържиш с неговия компютър, защото неговия начин те изрежда. Той не може да се свържи с тебе, защото неговия начин те изрежда. И затова се появи Skype, който намери един интересен хак, който позволи прехвърлянето на файлове между хора, които хора зад НАТО. И затова стана толкова популярен. Това спря развитието на интернет телефонията. Защото вие, ако искате интернет телефон, трябва да има някаква програма, която може да бъде достъпена отвънка, за да може да звънне. Дали има вие като сте зад НАТ, няма как да стане това нещо. И това доведе до създаването на IP, voice-over IP протоколи, които са също ни големи хакове, обаче те пък изискват допълнителни неща и целият процес стана изключително труден. И сега има една теория на конспирацията, че различни големите комуникационни компании нарочно са го направили, защото ако интернет телефонията ставаше свободна директно, въобще никой нямаше да плаща на IP или на други компании, всички тяхме да работим само с интернет телефония, но това е по-скоро глупост. Но става въпрос, че интернет протокол версия 4 спира много технологии в развитието си. IP версия 6 е решава тези проблеми, но създава и други. Така че това е за тази лекция, на време съм, така че ако има ли други въпроси? Тишина. Не, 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 добре. Ами, това е всичко. Благодаря ви много.